Продължаваме в Аз се върнах по темата, свързана с обръщането на емиграцията в посока към обратна миграция. И днес ще говорим в конкретни цифри, най-вече за българската емиграция в Съединените американски щати. Каква е тя според американците и каква е тя според българите? Цифри, които доскоро не са били действително огласявани. И какво реално би върнало тези българи, особено високия процент с магистърски и докторски степени, да работят и да допринасят за развитието на България? Моето ключово послание е, че българите в Съединените щати станаха доста много. Това е всъщност най-силната българска миграционна вълна към Съединените щати. Около 54 000 души българи са дошли в Съединените щати през последните 20 години. Това е законна миграция. Това е един огромен потенциал, научен, интелектуален. Доктор Асен Асенов е заместник-директор на Центъра за преподаване, изследване и обучение и на Училището за международни отношения в Американския университет в американската столица Вашингтон. Той е също така съосновател и председател на Центъра на българската общност в Вашингтон. А ето какви са цифрите и движението на българската емиграция към Съединените американски щати. За периода 1900-1909 година 34 651 българи са заминали за страната на неограничените възможности. Следващия пик е сега, за първото десетилетие на 21 век. Само за 8 години, до 2008 година, 36 980 българи са напуснали България в посока щатите. Едва през последните 3 години притока на български мигранти към Съединените американски щати се забавя значително, главно поради влизането на България в Европейския съюз и в много по-малка степен заради кризата. 53% от живеещите в щатите българи са на възраст между 23 и 44 години, най-активната и можеща възраст. 53% от населението българско, което в Съединените щати е на възраст над 25 години, е с степени бакалавърска, магистърска или докторска степен. Поне 30 000 души високо квалифицирани специалисти. Това е един огромен потенциал, който българската държава трябва да има политика, да го ползва. Много тези хора са готови, ако не директно, индиректно, да помогнат на България. За завръщането на тези магистри, доктори и учени за постоянно е доста нереалистично да говорим. Има обаче и други възможности. Посоките са много. Правителството има нужда от високо квалифицирани кадри. Българският бизнес се развива много динамично. Българските учебни заведения имат нужда от високо подготвени специалисти, за да бъдат конкурентни на европейските научни заведения. Тогава българските студенти ще спрат да ходят в Европа и ще се обучават тук в София, в България или по другите места. И тогава тяхната квалификация ще бъде наистина на световно равнище и този потенциал ще направи българската икономика много по-конкурентно способна. Кое би върнало един успял българин от щатите? Първо, според презентацията на Асен Асенов, повечето от сънародниците ни там като цяло не са настроени да се завръщат, поне не и преди да са се пенсионирали. Като добавим и факта, че според официалната статистика, доходът на глава от домакинството на официално живеещите в щатите българи е малко над $21 000 на година, ясно е, че е трудно да ги върнем. И все пак. Няколко са водещите фактори. Единият, разбира се, е заплащането, но много по-силен е фактора за професионално развитие. Това да имат възможности и гаранции, че техният талант ще бъде реализиран. Подходяща среда за изследване, подходяща среда, в която те ще могат да предадат своя опит на нашите български кадърни, талантливи деца. Конкретно, ако можехте да посочите стъпки, какво би трябвало да направи в момента нашето правителство, като само да заяви желанието си, че те са добре дошли и да заяви чисто, че ще им предложи това, което искат, или каква да е стъпката? Вижте, в момента българското правителство подпомага много силно българските училища по целия свят, в това число и в Америка. Това е една изключително добра стъпка, но няма ясна политика за отношението си към българите, които са в момента вече в трудоспособна възраст и работят като професионалисти. Едно от нещата, разбира се, които би могло да се направи, е да насърчава българските фирми, университети да работят по съвместни проекти. Примерно, ако университет
а те са всички държавни всъщност или повечето от тях, получават държавна субсидия. Една от клаузите да бъде примерно средства, които да се отделят за проекти, в които да се включат български специалисти от Съединените щати. Ако трябва да се говори съвсем конкретно, ето какви са предложенията и вариантите. В момента българското правителство подпомага много силно българските училища по целия свят, това число и в Америка. Това е една изключително добра стъпка, но няма ясна политика за отношението си към българите, които са в момента вече в трудоспособна възраст и работят като професионалисти. Едно от нещата, разбира се, които би могло да се направи, е да насърчава българските фирми, университети да работят по съвместни проекти. Примерно, ако университет, а те са всички държавни всъщност или повечето от тях, получават държавна субсидия, една от клаузите да бъде примерно средства, които да се отделят за проекти, в които да се включат български специалисти от Съединените щати. Точно, например, по който Европейския съюз спонсорира много от техните програми. Действително тъжен е факта, че по отношение на изтичането на мозъци продължаваме да сме на една от последните позиции в света. В условия на криза е трудно да се премине от емиграция към обратна миграция, но от друга страна това е дълъг процес и ако се тръгне в правилната посока, може да се достигне до някакъв явен резултат в близките години.